Свети Сава освещение. Свети Сава, основателят на много манастири в Палестина и на знаменитата Лавра, известна под негово име, се родил в областта Кападокия през IV век от богати и знатни родители. Поради несъгласие между роднините, на които било поверено неговото възпитание през време на служебното пътуване на баща му в Александрия, той още 18 годишен се поселил в манастир. Там получил образование, обикнал монашеския живот и бил постриган за монах. Желаейки да служи на Бога в по-осамотено място, младият монах оставил манастира, в който живял, и се отправил за Йерусалим да се поклони на светите места и да посети палестинските пустинници. По онова време на изток бил прочут със своя строг постнически живот преподобният Евтимий Велики. Сава поискал да постъпи в числото на неговите ученици, но Евтимий го поверил на блажени Теоктист, брат в съседния манастир. Като го благословил, преподобният Евтимий предсказал, че Сава ще просияе в иноческия живот, ще стане основател на обширна лавра и ще бъде славен наставник на всички палестински отшелници. В Теоктистовия манастир Сава се предал изцяло в служба на Бога и минал всички монашески служби с безропотно послушание и усърден труд. Всички се чудили на неговия високо добродетелен живот. Веднъж, пътувайки за Александрия, той срещнал по пътя родителите си, които искали да го отклонят от иноческия живот, но накрая отстъпили пред неговата непоколебима воля. Като прекарал 12 години в манастира, Сава пожелал по-голямо осамотение. Поселил се в една пещера и там прекарвал дни и нощи в молитва и труд. Работата му се състояла в плетене на кошници, за които от манастира му давали хляб и плодове. Така прекарал 5 години, а после отишъл при преподобният Евтимий Велики. След смъртта на този велик подвижник, Сава живял известно време в Йорданската пустиня, в манастира на преподобни Герасим. Но преподобни Сава желаял пълна самота, за да може всецяло да се предаде на молитва и богомислие. Веднъж, като заспал след дълга молитва, в съня си видял ангел, който му посочил една пещера на онова място, където се намирал изсъхналият Силоамски поток. Като се събудил, Сава се отправил към това място. Намерил пещерата и се поселил в нея. Цял ден и през по-голямата част от нощта той се молил и пеел псалми, като се хранил само с корени, които растяли покрай пещерата. Един ден, като събирал корени в пустинята, той видял 4 разбойници, които били гладни и изнемощели. Пустинножителят изсипал пред тях събраните корени и от тогава благодарните разбойници започнали понякога да му носят хляб и плодове. Сава, облян в сълзи, си говорил: „О, горко на душата ми! Тия люде за едно благодеяние тъй щедро плащат, а ние получаваме всекидневно от Бога благодеяние, но не благодарим, а в нехайство прекарваме дните си и не изпълняваме Неговите повели.“ Така, в постоянна молитва и съвършено осамотение, Сава прекарал няколко години. След това при него започнали да идват и други, които желаяли тих и осамотен живот. Постепенно цялата долина на Силоамския поток се заселила от пустинножители. Оставили всички грижи за тукашния живот, те само на Бога възлагали своите надежди. Постоянно се молили, спазвали безмълвие и строго въздържание, и Бог чудесно ги охранявал. Преданията за пустинножителите са пълни с примери за чудесния Божий промисъл за тях. Ту по чудесен начин им се изпращала храна, ту на жадуващ сред горещата пустиня се откривал неизвестен извор, пустинните зверове послушно оставили своите леговища в пещерата, избрана от своя пустинник за жилище. Чрез силата на кръста се прогонвали бесовски видения, смущаващи понякога самотния пустинник. С една дума, всемогъщата Божия десница не преставала да укрепява и опазва отшелниците сред страданията, подвизите и трудовете на избрания от тях живот. След много години, прекарани в палестинската пустиня, Сава имал радостта да види майка си, която след като овдовяла се поселила в един женски манастир близо до Йерусалим. Като получил след нейната смърт богато наследство, Сава построил няколко манастира и болници, основал 2 стеноприемници, една в Йерихон, а друга при пещерите, из които вече се оформила лаврата или големият манастир. В него се събрали много братя,
и Иерусалимският патриарх поставил Сава за духовен ръководител на отшелническите обители. Той получавал братята с думи и със своя пример. Учил ги на кротост, смирение, безмълвие, упование на Бога и на пълно отречение от собствената си воля. Починал тихо в пещерата си на 94 годишна възраст в 533 година. Agios
разкрива в писанията, особено в пророците, че ще изпрати един безгрешен човек, който ще умре вместо потомците на Адам и така ще премахне техния грях и срам. Чрез тази велика жертва той ще отвори път за тези, които вярват в него, за да живеят в взаимоотношения с Бога в Божието царство. Пророците наричаха този човек Месия. Те казаха, че Бог ще изпрати Месията, за да спаси хората и да управлява завинаги в името на Бога. Стотици години преди той да дойде, пророците говореха за нещата, които Месията ще направи и това, което ще му се случи. Пророкът Давид каза, че Бог ще изяви на Месията: «Ти си мой син». Пророците нямаха предвид, че Исус е роден от физически контакт между Бог и Мария. Да не бъде, но писанията казаха, че Христос е вечното Божието Слово, което Бог ще изпрати в девицата Мария, за да се роди като човек. Пророците използваха фразата «Божий син», за да опишат близкото взаимоотношение на Месията с Бога и неговата роля като спасител и цар. Пророкът каза: «Девица ще зачне и ще роди син». Пророците също писаха, че Месията ще се роди във Витлеем и че ще влезе в Иерусалим като техен цар, възседнал на магаре. Също така те писаха, че негов близък приятел ще го предаде за 30 сребърника. Пророците казаха, че Месията ще пожертва своя живот, но Бог ще го възкреси от мъртвите на третия ден. Те нарекоха Месията човешкият син и казаха, че той ще се възнесе в облаците в Божието присъствие и че Бог ще му даде цялата власт над всички народи, за да владее над тях завинаги. Преди 2000 години една личност живя в този свят и неговото име беше Исус. Когато хората видяха какво направи Исус, те се питаха един друг: това ли е Месията? Изпълняват ли се в живота на Исус пророчествата относно Месията?